Трябва само филя, малко вода ги идва. Опа, извиняй. Ай, сега хора, здрасти. Днеска ще караме. И да се абонирайте за новия ми канал. Ивчо Байкс. И тъй. Айде, също да не минаваме към Александровска, знаеш защо? Защо? Един път снимах видео, ама не за ютуба, за себе си, знаеш какво? Полицай пред мен и аз първо се спирам видеото и да ми каза, седят колелото и смата, защото на този район не се кара. Разбираш ли? Тук ще. Не, дай натам. На Александровска. Или не, дай отдолу. На Александровска не си карам. Добре. Така хора, както виждате, днеска не съм с GoPro долу. Толкова днеска това ми е първото видео. Както го виждате, това е отпреди кара почивне. Сигничко! Както виждате, са петяк. Знаеш кое е? Кое? Знаеш какви обувки имам? Какви? Ето такива, които може с чак. Дай! Които са? Аз имам летни обивки, които такава. Не пластмас, това е такава. Йови, голодоставчици. Брат, голодоставчиците биляйки. Да. Колко е? Аз мога да карам без ръце. И аз. И аз мога да карам без ръце. Можеш ли да можеш? Мога. Аз много не мога. За първи път се уча. Аз сега карам без ръце. Я бе и аз. Чакай. Ти. Само да не се блъсна тебе. Два пъти само да не се блъсна. Или Само си силен. човек страшното в това да караш без ръце е, че може кормилото, че просто изведнъж да изгубиш контрол и кормилото, че се обърне назад. Един път чак да го правя, знаеш какво става? Какво? Ето, гледаш. Преобърни се така. И карай и така. Виж наобратно. А падна ли? Не. А виж как карам. Как? What the fuck? Виж просто моето кормило. Може да се въртя 360. То е моето. Я пробвай. Ай, ти може да караш така, супер. Ама не, аз по другия начин си ми е по-добре. Бързо, бъде на автобуса! Чайте. Брат, не завивай на никъде. Не за... Майко. Не бе, човек. Натам. Добре, дай. Дай сега ги паднеш, брат. Айде, видя. Айде да дрифчим. Помниш мачките, които ги возих? Дай, на. Ой, бие. Чек. Дай на това. Сега започвам. Ще другия фиксирам.
Ана къде? Виж. О. Значи, сега се може да се отивам доста любопитни места. Кого пише, брат? Ай, мине по-изпър скалката. Ай. Тя тук Малко не... по-хладно. Искаш да търсим летни занимания, Там едно. Ще кажа ли? Къде? Къде? След иди на страна сега. Човек, Иво! Ай, после да ходим до фората. После да ходим до фората. Да, бе. Ай. Аре! А? Чай, че тук един ми звъни. Лятни занимаване, бе? Ти ходил ли си на лятна? Не, никога. Аз съм ходил само един път. Аз си купим едно галакси, аз с моите 3 лева и твоите 10. И твоите 10 лева. Дай после, бе. После? Така стане по-топло. Едно галакси. Защото от 1,62. Хайде да ходим на форк. Далеко? Може. Чут, брат. Къде, бе? Навсякъде са тези машини и сме нещо. Кой искаш? Пати ги зуб. Хайде да ходим. Овче, че се пребия, бе. Това е близко вече снимам. Искаш после? Искаш после малко в нас? Ме сега къде ще ходиш, бе? Тази занималното. Ето я, даже виждам. Двамата без дете, без куче, ще оставим да се Къде? Ама сега лейки си използва. Къде има занималния? Тази тук е занималния, ли? Да. Не просто сега няма деца. Днес няма деца. Сега Ще къде? ти покажа едно магазинче, което няма повярваше на 30 години. Не, дай да ходим към фората. Води? Хайде да ходим на фората. Да, ама... Ела, от тук. Ой, някой припикава това дърво. Ай, ще го базикам сега. Аз принесвам с GoPro-то. Какво? Нищо. GoPro-то го ползвам за сериозни места. GoPro-то се ползва през... Аз да отида да си бъд на мента, че ме се трепи. Това мента е. Мента? Ментов сок. Не, сега ще кажа. Чакай, ела. Къде е?
И така, хора, ако това видео ви е харесало, се абонирайте за канала. Много ви моля да направим... Моля, само 5 абоната. Само 5 абоната, много ви моля. Абонирайте се, лайк, сабскрайб и чао. И даже коментирайте хаштаг BGBikes, ако искате да направим видео с другите ми 2 колела, защото аз имам още 2 колела. И така.